Волен Сидеров, лидер на партия Атака. Проследихте разговора до момента, господин Сидеров? Да, проследих разговорите, които имаше в студиото и с тези наши сътрудници, приятели, включително господин Вацев, с който сега ще изразя едно несъгласие. Той е много стар мой приятел, разбираме се по много теми, той е изключителен ерудит, но непрекъснато тегли да обяснява как Америка е нещо някакси по-така пренебрежимо в геополитически план и с Америка може да се разбереш. Не, не може, защото в случая, този случай, който обсъждаме, тази тема, имаме нарушение на устава на ООН. Пред мен е изказването на Антонио Гутиереш, който е генералният секретар на ООН. Той казва така: всички са задължени да спазват устава на ООН. Казва, аз следя всички неща по удара. Има общо задължение всички да спазват устава на ООН и международните норми. Което означава на дипломатически език, че господин Гутиереш, който е генерален секретар на ООН, признава, че в случая не е бил спазен устава на ООН. Това е въпроса на въпросите. Значи не е въпросът колко ракети паднаха, колко не паднаха, колко се взривиха, колко гръмнаха и така нататък. Въпросът е, имаш ли юридическо основание да направиш това военно нападение. Очевидното е до момента, че нямат основания САЩ, Великобритания и Франция да извършат това военно нападение с ракети. Сега този въпрос е ясно, но втория въпрос логичен. Да, какво следва? Какво от това? Това се нарича агресия. Това е агресия. Значи по този начин има в историята примери доста такива, в които една държава напада друга без предупреждение, без да спазва международните норми. Тук три държави нападат една четвърта държава. Така наречен евроатлантически свят се втурна да изразява съпричастност, подкрепа и да обяснява колко е правилно това нападение. Това е все едно някой да излезе на улицата сега, да убие няколко човека, понеже предполага, че те нещо се готвят, примерно, да направят, предполагаемо, и всички да излезат и да кажат на начало с министър на вътрешните работи, главният прокурор, министър на правосъдието, всички да излезат и да кажат, ми да, това е оправдано да да убиеш няколко човека, защото се предполага, че те можеха да извършат нещо. Предполага. В правото няма предполагане. Има факти, има доказателства. За нанесени химически удари или атаки с химическо оръжие нямаше международна експертиза в Сирия. Имам предвид независима международна експертиза, която да установи, че там са употребени химически оръжия от страна на правителството. Такова нещо нямаше. Следователно, тези удари, ракетни удари, тази военна агресия, която беше извършена от САЩ, Великобритания и Франция, нямаха никакво основание. Те нямаха основание дори морално. За юридическо вече не говорим. Значи юридическото отпада. Няма такова. Сега света е поставен пред въпроса. Има ли смисъл от ООН тогава? Ако ООН въобще е безпомощно, пред такова, да, при положение, че САЩ реши да думне с няколко ракети някоя държава. Ами тогава, значи, защо има ООН? Защо има съвет за сигурност на ООН? Защо въобще съществува тази организация? Защо има устав? Да го цитирам ли юридически? Преди малко го направихме. Да. Уставът на ООН в член 2, точка 4 съдържа категорична забрана за използване на сила. Дори Тръмп и в момента не може да се позове на нито една от двете възможности, допускани по устава на ООН, а именно когато нападнатата страна се отбранява или съветът за сигурност на ООН е разрешил военен удар. Нищо, даже няма добра птичка. Да, мато. Ние може да се сетим много, това не му е севтето на прекрачването. Казвам устава, юридически както това не му е. Според този текст ние трябва да приемем, че САЩ, Великобритания и Франция са били нападнати от Сирия и са се отбранявали. Което е очевиден... Няма дори и тази вратичка и тази възможност да се позоват на... Абсурд, нали? Не е вярно. Тоест имаме
случай на военна агресия. И сега въпрос е, че света прекалено лесно прие тази агресия. Аз чух страшно много коментари, как те са били разбрали, те уведомили Русия и така нататък. Но това не ни интересува. Значи нас не ни интересува кой кого е уведомил. Това пак ще кажа. Все едно, излиза един човек, ето тук сега на площад Славейков, изважда пистолет и казва, аз сега ще гръмна Ери Койси, защото смятам, предполагам, че той ще направи нещо лошо. Предупредил си. Да, и предупреждавам примерно районното управление СДВР или СДВР. Това не го прави по-малко престъпление. Ще направя това. И СДВР казва, а добре, чудесно, ще те оставим да го застреляш. Същата работа в момента ние коментираме. И аз се чудя, защо до сега не се включиха. Имаме много добри, много уважавани международни такива юристи по международно право, хора, които са с квалификация, които могат да излезат по медиите и да кажат, това нападение не отговаря на устава на ООН и нарушение на международните норми. Защо те не го направиха? Това ми е въпрос и аз затова призовах преди ден да президента Радев, защото той е държавен глава, да свика Съвет по националната сигурност и там да покани такива специалисти по международно. Между другото, не сме чули неговото мнение още, все още. Той стои и мълчи. А ние, ако много интересно. Ако се познем и почнем да разсъждаваме може точката би на в състояние на раздвоение. Значи той като възпитаник на американско училище, където са го обучавали да бомбардира страни като Ирак и Сирия, защото той в това е обучаван в Америка. И в същото време като възпитаник на българско училище, в което пък са го обучавали, че НАТО е врага, е получил някакво раздвоение. Не знам, но нека да си каже, нека да излезе от това раздвоение и да реши. Спазват ли се законите? Трябва ли да се спазват или не? Или всеки може да прави каквото си иска? Това е въпросът в момента. Има ли закони и спазват ли се? А вие като говорите за закони и специално устав на ООН по темата нападение на друга държава, коя от войните на Съединените щати в миналото е била легитимна по това направление? Нападението на Ирак не беше легитимно. Не беше, да. Значи, не си ли то беше... научих уроците от Ирак и от Ирак? Аз си спомням много добре, защото тогава не бях народен представител, но бях журналист, пишех и пишех стати и в българския парламент си спомням много добре, че беше прието решение и го гласуваха само с 4-3 или 4-ма бяха против души в целия парламент, които гласуваха против българската намеса в Ирак. Това беше наречено коалиция на желаящите. На желаящите. Тъй като нямаше авторизация от НАТО, нямаше авторизация от ООН, от Европейския съюз основните държави не искаха да участват. И САЩ започна формира нещо, което го нарече коалиция на желаящите. Естествено, ние от първите желаящи бяхме тогава ние. Това беше по времето на Сакскобургготски. 2003-та и 2004-та. Дадохме жертви и беше представено като така, една разходка, екскурзия, от която ние ще имаме голяма полза, защото ще си вземем огромните дългове от Ирак. Нищо подобно не стана. Дадохме жертви, загинаха млади хора, които бяха подлъгани там, защото те са от тези професионални войни, които им казват или там ще спечелиш много пари, си купиш апартамент. И това отива и загива в Кербала. Да. После ги довеждат в Ковчези и представят като герой. Герой за какво? Какво браниш точно на хиляди километри от България? Какъв български национален интерес браниш? Никакъв. Това беше коалицията на желаящите. Сега имаме подобен случай. Коалиция на желаящите, само че доста по-малка, защото тогава все пак участваха някакви държави, които се натискаха на САЩ. Така предлагаха се с идеята, че ще спечелят от това нещо. Нищо не спечелиха. Нашите дългове, които имаме да получаваме от Ирак, не бяха върнати. Спомням си тогава, имаше един фамозен външен министър, не му споменавам името, че ще бъл вилят в антисемитизъм. Той обясняваш как ще потекат едни поръчки, как българските фирми ще отидат в Ирак, ще стане страхотно. Ма той днес се изказва същия, че трябва още удари. И било страхотно, невероятно. Сигурно, това, да, невероятно. Да. Същия, да. Трябва да признаем, че е последователен. Да.
Така, нищо подобно не се случи. Напротив, в Ирак, след като беше разрушена държавата Ирак, тя не беше нито ислямска, нито джихадистка, нищо подобно, беше светска държава. Дали Садам Хюсейн е бил диктатор или не, ми той беше пръв приятел на САЩ 90-те години, когато Иран и Ирак водеха война, САЩ поддържаше Ирак. Yeah. Снабдяваше ги с оръжие. Да кажем, коя е преломната точка, от която спира да им бъде приятел? Ами когато Садам Хюсейн започна да продава петрол не срещу долари, а срещу друга валута. Тогава той стана злодей номер едно и беше обявен за такъв. Но въпросът беше, че след като удара на агресията срещу Ирак беше осъществена, там се настаниха компании като Халибъртън. Халибъртън – компания петролна, в която вице-президента тогавашния на САЩ беше в борда. Чейни. Да, Дик Чейни беше в борда на тази компания. Тоест, става отново въпрос за петрол и пари. И в Сирия става също за петрол и пари. Защо им пречи Сирия нещата? Аз съм разискал този въпрос и тук сме го обяснявали. Защото тя пречи на едно трасе, на едно евентуално предстоящо за разработване газово находище в Червено море, което трябва да мине през тази територия. Държавата Сирия влиза в нея и всичко това трябва да е подчинено. Да, но Ануар Садат каза, всъщност не е Асад, извинявам се, Ануар Садат беше президент на Египет, който го застреляха, Асад младши, каза, ми не, няма да стане това. Така ли? Значи ти си лош. Но до тогава не беше лош. Това сте го коментирали в това студио още преди две години с самата карта, с анализа. Всъщност той нито е диктатор, нито е исламист. Гостува в Съединените щати, с кери, ръкостискания, потупвания. Той е възпитаник на западните университети и така нататък. Цялата е фамилия и всичко. Но в един момент, когато ти не изпълниш това, което си иска от тебе и противоречиш на бизнес интересите на американските компании или наднационалните компании, които се водят американски, ти ставаш лош, злодей и диктатор. Това е просто детска игра, няма проблем. Добре, какво очаквате да се случи? Народа си го харесва, легитимно избран президент. Той очевидно няма да даде крачка да назад. Случи, в какъв от тук нататък с Сирия. Асад няма да се даде. Народа си го Сирия, харесва. Проблема за САЩ е, че в Сирия Русия се намеси. Русия се намеси. Нещо, което не се случи нито в Ирак, нито в Либия. И то правилно, защото Русия, вероятно, предполагам, че президентът Путин се е водил, че предполагам, че неговото настолно четиво е голямата шахматна дъска на Бежежински. В която книга Бежежински, вече покойник, обяснява как трябва да се влезе в мекото подкоремие на Русия и оттам да се превземе всичко това, което са каспийските залежи, всички тези залежи. Природни на газ, петрол и така нататък. И Русия да бъде разпръчтосана и превърната в провинциална в провинция, разделена на няколко района. Тъй като Путин се противопоставя на това, се получи проблем. Извънш той се намеси в Сирия, помогна на Асад по негова молба и Запада, всъщност, даже е грешно да казваме Запад, защото в тази конфигурация са САЩ, Саудитска Арабия, Израел, Катар, Турция, няколко държави, които не са западни само, те са и тук източни, всякакви са, азиатски, полуазиатски и прочие. Те всичките се бяха подготвили да черпят облаги от този нов път на газа, който трябваше да мине през Сирия, да отиде до Средиземно море и оттам да зарежда Европа. Това трябваше да бъде алтернатива на руския газ. Разбира се, това е хипотетично, предполагаемо, разработва се. Много е трудно да стане, изисква големи вложения, но изисква осигурено трасе. Не може да минаш през държава, която ти казва, аз не харесвам твоята политика. Не, трябва да свалиш съответния държава. И тази държава да бъде изравнена с земята, както направиха с Ирак. Само, че се окачи дори в Ирак, след разрушението на Ирак, пак
хората не са съгласни с американската политика и по-скоро симпатизират на Русия. Защо? Защото Русия им каза, вижте какво, ние не искаме от вас газ и петрол, няма да ви черпим залежите, ще ви оставим да съществувате самостоятелно, но не искаме да ставате наш враг, т.е. да влизате в мекото подкоремие на Русия, както великият в кавички всъщност той е служител на американските служби, Збигнев Бжежински, написа още през края на 80-те години голямата шахматна дъска. Така че Русия прави всичко възможно да защити себе си и го прави както трябва да се прави. Щатите са го правили винаги през цялото време на своето съществуване. Само, че никой не казва, щатите са анексирали Тексас, Мексико, Калифорния. Те са ги анексирали на практика. Не, Крим бил анексиран. Защо? Защото хората там гласуваха да се върнат към Русия, тъй като фашистския режим в Украина ги заплашва. Води се психологическа война. Русия трябва да е лоша, защото тя е единствения център на власт, на икономика и на военна мощ в света, който може да противоречи на САЩ. Аз показах и първостраница на вестника така, вие го извадихте като акцент. Да, и това е огромно, огромно смущение. Тук стигаме вече и до начинът, по който пък... Тези удари всъщност стават броени дни след фундаменталната реч на Путин на 1 март, в която той обяснява, че технологическото превъзходство във военно отношение вече е на страната на Русия. Да. Това превъзходство колегите от телевизия РТ са илюстрирали чрез филм, който не само обяснява новите оръжия на Русия, но и обяснява откъде идва нуждата от тяхното създаване, за какви технологични чудеса на модерното военно дело става въпрос. Постарах се да преведа това филмче, което РТ са направили, така че в следващите минутки новите супер оръжия на Русия и кое наложи тяхното създаване, видео номер 6. On March the 1st, President Putin announced a new generation of weapons, vastly superior to anything developed around the world. У России такое оружие есть. A hypersonic system. An ICBM with unlimited range. Weapons that can fly through dense layers of the atmosphere. A nuclear-powered cruise missile. Underwater drones. A unique combat laser complex. That got everyone talking about an arms race and that deadly Russian missile. But from Russia's point of view, it's the one that feels threatened and wants to restore nuclear parity. So how does that work? And what did Putin mean when he said, Нас никто не слушал. Послушайте сейчас. To be clear, nuclear parity came as a result of an arms race. It was provoked by the first and, so far, only nuclear strike in history, when the US dropped atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki in 1945. Estimates put the total number of casualties at up to 450,000. By 1949, the USSR had its own nuclear weapon ready. By 1952, the US tested the first thermonuclear device. A year later, the Soviet Union followed suit. Both sides began to develop ballistic missiles in an attempt to get ahead of each other. The US installed nuclear weapons in Turkey, and the USSR put missiles in Cuba. It was followed by the Cuban crisis, which saw the world teeter on the brink of nuclear war, until Moscow and Washington realized there could be no winners. That's when the period of détente came about. By the early 1990s, it seemed the tension between the two countries was over. It was a time of promises, although some would prove empty over time. NATO famously promised Soviet leader Mikhail Gorbachev that it would not move an inch to the east. Даже такие были выражения, как это было у Бейкера, у секретаря, что мы и на 10 сантиметров не двинемся в интересах НАТО или что-то. But over the past 18 years, NATO's been joined by Hungary, Poland, the Czech Republic, Bulgaria, Romania, Slovakia, Albania, Croatia, Montenegro, as well as the former Soviet republics of Lithuania, Latvia, and Estonia. NATO is now at Russia's doorstep.
Here is an online meme on how Russia moved its country too close to NATO's military bases. Furthermore, the US moved its missile defenses closer to Russia's borders, another promise broken by Washington. In 2002, the US pulled out of the ABM Treaty signed decades before when the Soviet Union was still in place. What is missile defense? Элементы систем противоракетной обороны, что нас очень беспокоит, и мы постоянно об этом говорим в течение 10 лет. Это разрушает стратегический баланс в мире. The balance is disrupted. Не систем противоракетной обороны. Вот это и есть виток гонки вооружений. Russia says it was forced to come up with a weapon capable of bypassing missile defenses in order to restore nuclear parity. The Kinjal MiG-31 can launch hypersonic missiles that can travel at more than 10 times the speed of sound. Thanks to that and their unpredictable trajectory, they are unstoppable. It's an unrivaled weapon. The US doesn't plan to test its hypersonic weapon until 2019. The Avangard hypersonic vehicle can fly at up to 20 times the speed of sound. An ICBM will take it to an altitude of several dozen kilometers, from where it can dive headfirst back to Earth at top speed with aircraft-like maneuverability, dodging any missile defenses. In contrast, when other existing ballistic missiles re-enter the atmosphere, they fly at a preset trajectory, making them easy targets for ABM systems. Sarmat might seem like an ordinary ICBM, but its range is much longer. The legendary Topol-M missiles can only take the shortest route through the ABM systems. Sarmat can travel via the North or the South Pole, where there's no missile shield, and it will still hit its target. But most importantly, Sarmat is a heavy missile capable of carrying more than 20 warheads. That's five times more than previous generation missiles. The Burevestnik nuclear-powered cruise missile is a unique weapon. It's basically the same as an American Tomahawk. Whereas the Tomahawk's range is limited to 2,500 kilometers because of fuel constraints, Russia's new missile can fly indefinitely. It can take any path to avoid missile defenses. Just like Poseidon underwater drones. Similar to the regular drones we're used to, except these are submarine launched and travel at incredible speeds towards their targets under the sea. They run so deep that no equipment can track them. Even if detected, their high speed prevents them from being intercepted. The new weapons can work together to neutralize any existing missile defense systems. Kinjal can destroy ground-based ABM systems. Poseidon drones take care of those at sea. Then, the Sarmat, Avangard, and cruise missiles can be launched towards their target, bypassing any remaining barriers. On top of that, there's also a combat laser complex, Peresvet, which is unique because it almost instantly delivers an energy beam to a target and has an unlimited battle reserve. Developing new weapons is not a belligerent move, rather a move to restore parity. Perhaps this time the call for a balance of force and fair treatment all round will be heard. Нас никто не слушал. Послушайте сейчас. Послушайте сейчас. Един много важен момент да обърна от това филмче, което сега пуснахме. 2002 година. Буш младши се отказва от преговорите за разоръжаване. До тога те върват непрекъснато от 70-те години. Аз си спомням, бях ученик, прогимназия, гимназия. От тогава още САЛТ 1, 2, 3. Непрекъснато имаше съветско-штатски преговори, след това руско-штатски. Изведнъж Буш казва, не, излизам от тия преговори, край, не ме интересуват. Такова нещо в историята е правил още един друг политик, казва се Адолф Хитлер. Подписва договор, след което не го спазва и не пада. Буш прави това. Какво да му се отговори? Значи ние тук като хора, ето християни, ние имаме даже знаци тук в нашите чаши. Ние сме хора, които не казваме, че оръжията трябва да решат нещата в света. И не дай Боже, и не трябва така. Но какво да отговориш на някой, който се държи подло и е направил вече няколко плана за унищожението ти? Защото в историята има поне три плана, аз съм чел за три, може би са и повече, на Пентагона, за унищожението на Русия. Дали съветска или не съветска, няма значение. С атомни нападения. Още от веднага след Втората световна война. Поне три плана има с много подробно разчети колко града да бъдат бомбардирани, с колко атомни бомби. Ще направим едно специално предаване за това.
няма информация за обратното. Да. Русия, съветска или не съветска, да е имала план за нападение на САЩ, при което да унищожи Америка. Обаче Америка да унищожи САЩ, такива планове на Пентагона има. Те не са задействани само поради страха, от страха и несигурност, че ще успеят. А между другото, Чърчил още веднага след завършването на войната започва, разработва един план. Той се казва невъзможния или там невероятния, в който за нападение на срещу Съветска Русия, с които са били съюзници до вчера, използвайки германски части. Това е също малко известен факт на... Германските? Германски, хитлерски части. Ами, доста от тях са били запазени, бойна техника и така нататък. И Чърчил е предвиждал веднага след това да се нападне Съветска Русия. Но пак не са събрали достатъчно кураж, защото все пак са видели, че не е толкова лесно да не унищожиш тая страна. И след като имаш поне няколко план, стратегически план да унищожиш тая държава, с атомни, с ядрени оръжия и така нататък, след като се отказваш ти от преговорите, какво точно трябва да очакваш? Ама защо той се въоръжава? Ами, въоръжава се, защото вие се държите лошо, некоректно, не джентълменски. И това е фактологията. Последната, може да наречем спокойно, демонстрация на Тръмп, дори вие почнахте с това, че някакси удар срещу Сирия, някакси мина така прекалено спокойно. Той демонстрира реално на големите, на Русия, на Китай, на Иран, че освен, че не се съобразява с международното право, не му е нужно да преговаря, и буквално трябва да използва сила, какво иска да каже. Въпреки, че... И защо света го толерира? Вацев твърди друго. Вацев твърди, че пък този удар е добре договорен с руската страна, така че, както каза той, да няма една щупена, да няма една щупена бутилка водка. Може ми под страх от точно тези оръжия, разбира се. Значи, това са... Аз ще излеза от това политкоректно мнение, виждане на цялата ситуация, защото чух много мнения, включително на военния министър Каракачанов, мой приятел и другар, уважаваме се всичко, но не може да кажеш, ами те са предупредили, те са разбрали. Не. Дали някой някого е предупредил, дали там службите на САЩ са предупредили червената службите линия, на Русия, е, това е друг въпрос. Това не заличава основния въпрос, който аз поставям от както се случи това събитие. И той е. Има ли правно основание да се направи това военно нападение? Няма. След като няма, значи няма никакво значение дали са предупреждавали, дали са чували. Не ме интересува. Значи не би трябвало да ни интересува. Да. Те са били разбрали. И какво от това? Вие що се радвате? Аз бих питал. Какво значи? Ами те могат да се разберат утре да заличат България. И ще се радвате ли по същия начин? Тук въпрос е, има ли закон или няма закон? Ако няма закон, всеки да хваща каквото може и да... Това е въпросът. Добре, ударите са нелегални. В историята вие казахте и за Ирак, и за Сърбия. Не само нелегални. Те са, не, идеята е, че те са демонстрация. Не се съобразява с международното право. Не се съобразяваш, ако ще е собствения си конгрес, сенат. Мей пък не пита парламента. И какво от това? И демонстрация на какво? Какво казваш на големите? Какво казваш на света? И какво ще направи ООН? Какво ще направи ООН? Какво е направило по време на... преди войната с Ирак, когато се обява, по време на войната не знам, с Сърбия. Не знам. Има, значи, вие правилно задавате въпроса. Та организация, има си формални процедури. Има съвет за сигурност на ООН. Има други съвети на ООН. Нека те се съберат да решат има ли смисъл тази организация или да се разтурва. Ако няма смисъл да се разтурва. Иначе защо? Да избира генерален секретар и той да излиза, да говори разни неща и да стои смешно, защото той човека вероятно иска да каже нещо хубаво, но всъщност се разбира, че той няма никаква власт да повлияе върху това. И тогава наистина защо съществува ООН? Следващия въпрос, защо съществува НАТО? Аз мисля, че това е решение на НАТО. Ако приемем, че ние като членове на Атлантическия пакт сме вече нали,
вързани в това сътрудничество. Столтенберг е днес при Ердоган да разговарят. Няма решение такова. Да. Тоест, то трябва да има решение пак върху устав, пак върху нормативна база. Значи винаги има нормативна база. Нарушаваш ли закона или не го нарушаваш? Ако го нарушаваш, тогава си нарушител на закона. Трябва да има санкции. Да. А поне си големия каубой, няма санкции. Ама това е двоен стандарт. И тогава дай да почнем да правим каквото си искаме. Дали обаче господин Сидоров не може да прави каквото си иска. Той излиза, прави нещо, да направим такъв аналог. Той може да изглежда сега несиметричен много хора, обаче всъщност е аналогичен. Излизам да правя нещо, защо това не се приема като удар срещу, примерно, наркотрафикантите по Раковска? Не. Цялата държава ми се стоварва и аз ставам подсъдим, защото съм отишъл да поставя един въпрос. А тук имаме три държави, които стоварват ракети върху една друга държава и никой не поставя такъв въпрос. Да. Ето това е темата, по която трябва да размишлявам според мен нашите зрители, ако все още останало така възможност от тях. Да анонсираме, надявам се, да, дай Боже. Да анонсираме за следващата седмица. Господин Сидоров отива на посещение в Русия, по-конкретно в Крим, където ще изнесе реч пред което много сериозно. Предизвика много, много вълнение и трепет и пърхания сред соросоидните среди у нас, тъй като ще обявят, че отиваме не само аз, отиваме част от групата на Атака, ние сме поканени персонално. Телевизия Алфа също ще бъде там. И телевизия Алфа, екип на Алфа ще бъде. За да говорите пред кого и по какви теми? И това е международен икономически форум, който се постане много сериозни въпроси. Какво е бъдещето на света, каква е икономика да се развива. Теми, които не се обсъждат, за съжаление, у нас. Аз много бих искал тук да се проведе такъв форум. Да. Много бих искал тук да се проведат дискусии, в които да поставят въпроса на къде отиваме, какво правим, какви финансови системи трябва да разработваме. Има ли смисъл от еврото, няма ли смисъл? Не, такава дискусия няма. Това нещо ще го чуем в Ялта, в Крим, където една територия, която между другото може да претендираме, че е изконно българска, тъй като е била още 7 век наша територия, преди въобще да има Украина, така че може да се отидем да си върнем Крим в България. С референдум. Да, формата на шега, но ние, освен всичко друго, ще представим на хората и какво представлява връщането на Крим, тъй като това е една територия, която е била много дълго време в границите на Османската империя и е работила срещу православните народи. И сега тези, които нападат връщането на Крим към Русия, всъщност нападат православните народи и връщането на тази територия към територията на православието. Това е само. Това искам да обобщя. Да заключа, иначе ще направим един сериозен филм, който ще представим на нашите зрители. Предполагам и в София ще можем да го представим на по-широката общественост, да обясним какво точно е кримския случай, тъй като чувам толкова много глупости по тази тема, че наистина е необходимо да обясним какво се случи в Крим и за какво става дума. Добре. Какво се случи? Само последен въпрос от мен. Тази седмица пътуването ви в Крим съвпада с 13 годишнината на партия Атака. А, да. Какво се промени и с Сидоров от 2005 година, сам същи, който устоя на какви ли не бури. Атака продължава да е неизменно в българския парламент. Не се надяваме, че ще бъде. И какво се случи? Да, освен, че съм биологично остарял, иначе другото е, че няколко пъти подред погребаха Атака и това не се случваше. Тоест, могат да ме назначат за велик магистър по възкресението. С голяма усмивка вие разбрахте. Да, тъй като това не е нестандартна партия, много пъти сме говорили, и пак ще възкръсне от всички прогнози, които
предписват, че няма да съществува. Тъй като Атака е базирана на ясни идеи, на сърце и дух, а не на нещо измислено. Благодаря на Волен Сидеров.